Да, и аз обича тебе. Хабиби, стой, спри! Ке, сами мина си, бе. Хабиби, защо блъсна мен? Ти нормален? Понч, писта, пешоло. Няма пончи! Аз вика полиция! Полиция ли, чу? Какво става тук? Какви сте вие? Полицай, господин, той блъсна мен! А пистоджи се кана. Кой къс бразилец? Проблем на колата, те ли? Ела, ижи камаро да можем, бе. Кой искаш да ми покажеш, китаец? Кошеше, джефи се контра. Сега те разбрах. Бил си на спорта, километраж си замъглил. Сахолебо. В такъв случай, Хабиби, ти си виновен. Аз виновен! Вие ще видите! Аз съм лош! Ала, мамо, с тебе ще се занимавам. Бразилец, този път те пускам, а следващия път внимай с замъгляването. Се мана, по-леко. Не, благодаря, бразилец, аз не пия на работа. Кой звъни? Ало? Сержант Апостолов, някакъв добавец е при мен и... Да. Аз оплача тя, пуска жаба! Жалба, господине. Кажи му, че е сега дода и ще го натруша. Бразилец, изключи спорта! Почи, пуста.